стана 12, но следобеда наш. Тук всички сте с желание да разберете важни неща, свързани с нашето здраве, и аз се радвам, че в тази съботна сутрин сте отделили това време, за да можем заедно да размишляваме върху този важен въпрос, свързан с състоянието и здравето на костите и какво можем да направим, за да се чувстваме по-добре. Мисля, че това е доста актуален проблем, независимо на каква възраст си. Това го виждаме и по рекламите. Може би най-много реклами има свързани с това как да се движим без болка. Затова и аз реших така да озаглавя своята тема, защото движението е живот. Всички ние, постоянно в нашето ежедневие използваме нашата костна система, за да пълноценно да изпълняваме нашите задължения. И между другото, като се замислих, грижата за костите започва от най-ранна детска възраст. В смисъл, веднага след като се роди бебето, оглеждат се ставите, дали добре се изпъват крачетата, дали добре се движат ръцете. И първите неща, които майката дава на едно бебе, освен храната, са едни капки за заздравяване на костите. Не знам дали си спомняте какво е това. Витамин D, вигантола, да. Така че това е, може би, едно от първите неща, с които обръщаме внимание за детското здраве, и не знам защо. Явно не се случва естествено ние да имаме достатъчно витамин D, а започваме да добавяме този витамин D още от самото начало. След това, разбира се, продължава грижата за здравето на детето, за костите. Имам предвид, ние по всякакъв начин го обгрижваме, разбира се. Не само за костите, но в ученическа, в детска възраст проследява се растежа, стойката на детето, профилактичните прегледи всъщност са насочени основно към това. Как расте детето? Дали има достатъчен ръст, гръдна обиколка и добра стойка. Така че това е един много добър фокус, който като че ли след това го загубваме, когато вече сме в зряла възраст, но в крайна сметка трябва да знаем, че наистина костната система до около 20-та година продължава да се изгражда и да укрепва. И е много важен точно този период в началото на нашия живот, за да изградим едни здрави кости. Да се храним добре, децата се движат добре, или поне доскоро беше така, играят много навън, спортуват. Сега с тези устройства малко се променят нещата, за съжаление, и не знам какво ще бъде костното здраве на децата, тъй като те започват да се заседяват пред компютрите и устройствата от доста ранна възраст и не се движат достатъчно, така че според мен това ще създаде един сериозен проблем с здравето на костите на бъдещите поколения и дори на настоящето поколение, ако не се вземат мерки, защото всъщност здравината на костите много зависи от това как се движим и разбира се с какво се храним. Така че за това всъщност тук на презентацията това са двете картинки, които съм сложила най-отгоре. Движението и храната са двата основни фактора, които формират едни здрави кости. И както казах, има голямо значение как ги натоварваме. Трябва да има да се упражнява един постоянен натиск, усукване върху костта, за да започне тя да отлага минералите и да се заздрави в времето. За съжаление, след това вече в зряла възраст някак си забравяме да се грижим за костите. Аз предполагах, че и на тази тема няма да има много млади хора, защото за остеопороза, за ставни болки, за такива неща вече се замислят хората в малко по-напреднала възраст.
въпреки че има все повече млади хора с болки в гърба. Отново заради работата на компютър и прекаленото натоварване на шийния дял. Но вече според мен в класацията напред излизат болките в шийния дял, а не в кръста. Нали, дълги години, десетилетия, основният проблем е болката в кръста. Не знам дали тук в залата има някой, който да не го е болял кръста. Ако има... Така, но другото, което вече е като проблем сред хората и младите хора, това е болката в горния дял, в шийния дял. Заради това постоянно взиране в компютрите и нали, офис работата. Но това е друга тема. Да се върнем към ставните заболявания. Те могат да се появят по всяко време на човешкия живот. Има най-различни заболявания на костите и ставите. Исках да започна с историята на един пациент, който написва една интересна книга. Той му поставя диагноза ревматоиден артрит, което е едно инвалидизиращо заболяване с много тежка прогноза. По принцип по-рядко боледуват мъжете, но по-тежко. И всъщност той измисля или открива, нали, чете много по въпроса, но един много нестандартен начин, с който да се справи с това тежко. То е автоимунно заболяване, при което имунната система се активира и започва едно хронично, постоянно възпаление на ставите. И то на много стави, нали, в човешкото тяло. Могат да бъдат засегнати всичките стави в различни периоди на обострене. Това, с което той измисля като лекарство за себе си, освен нали, това, че той влиза в болница, нали, за да провежда съответните изследвания и терапия, можете ли да предположите, някой чел ли е неговата книга, Норман Канзас? Аз ако кажа заглавието, може би ще се сетите. Но това лекарство, което той използва, е смеха. Смехотерапия. Човекът, който разсмя смъртта, се казва неговата книга. Просто още в болницата, нали, защото получава много тежък такъв възпалителен пристъп, нали, на много стави, е почти неподвижен на легло, нито може да прави упражнения, нито може да приема кой знае каква храна, защото има доста медикаменти, които използва. Нали, му вливат и така. И един негов приятел започва да му носи касети с смешни филми. И нали, заедно гледат филмите и се смеят. Или си четат, или разказват смешни истории. И той решава, че няма да се предаде на болката и нали, на това възпаление. И така започва с смехотерапия да лекува ставите си. И постепенно възпалението започва да намалява, изписват го от болницата, той започва да все по-добре да се чувства. Разбира се, прави и други промени, но ежедневно се смее. Така, в края на темата ще се върна към точно този въпрос, свързан с настроението и нали, позитивните емоции, за да видим как те влияят на костите. Но сега ще премина към основната част и основния въпрос, който избрахме за тази тема, да разгледаме остеопорозата, тъй като нали, провеждаме точно това изследване, за да проверим какво е състоянието на костите. Това е световен проблем и далечната 1997 година Световната здравна организация решава да обяви един световен ден за борба с остеопорозата, 20 октомври, т.е. наскоро е бил този ден. И да бъде така привлечено вниманието и на медицинската общност, и на населението като цяло към този проблем, какво може да се направи, за да се предотврати това инвалидизиращо състояние, което засяга всъщност
След сърдечно-съдовите, онкологичните заболявания и захарния диабет е на 4-то място по честота в света. Тоест, наистина един сериозен проблем. Всяка втора жена вече или трета и всеки 5-ти мъж има остеопороза, особено след 70 годишна възраст. Процентът е много висок на хората, които страдат от това заболяване. Какво всъщност представлява остеопорозата? Това всъщност е намаляване на костната плътност. Всъщност костите са изградени от една мека субстанция, протеинова, колагенова субстанция. Това са едни като мрежички, върху които се наслагват минерали. Тоест едната част е много мека, нали, колагена или белтъка, като гъба, и за да се заздрави обаче костта, върху нея започват да се отлагат. Тоест, един вид това е арматурата, въпреки че арматурата е твърда в строителството. Това в случая Господ така е измислил, нали, да направи една съчетана конструкция, нали, тази мека тъкан да бъде натрупана с минерали, които да втвърдят конструкцията, като в същото време костта, нали, е лека, но пък и с голяма здравина. Това, нали, заедно с зъбите, костите са една от най-издръжливите тъкани в човешкото тяло и знаете, че те остават и след смъртта на човек. Доста бавно се разграждат. Но всъщност това е една много сложна структура, която, както казах, формира се до 20-та година, но след това продължава през целия живот да има един постоянен процес на обновяване, нали, и подменяне на остарелите клетки с нови клетки. Малко по-късно може би ще се върна към да обясня този сложен механизъм на това как се поддържа здрава костта. Но идеята е, че с времето тези колагенови нишки изтъняват и костите стават по-рехави и по-чупливи, което всъщност причинява редица други симптоми. Засяга предимно жените, за съжаление, като най-често местата, на които могат да възникнат фрактури, това е бедрената шийка и прешлините, телата на прешлините особено. Това е и стандартният метод за проверка на костната плътност чрез провеждане на изследването, нали, остеодензитометрия. Тя всъщност дава информация точно за състоянието на костната плътност, на бедрената шийка и на прешлините. Всъщност, както казах, за да бъде здрава костта, много фактори участват. И хормони, и минерали, и въобще определени витамини, за които ще говорим след малко. Но основно при жените, нали, основният хормон, който оказва влияние върху състоянието на костта, това са естрогените. Мъжете нямат естрогени, но също имат един сложен механизъм, чрез който се изгражда костта и поддържа костната плътност. И така, кои са факторите, които влияят върху това да имаме здрави кости или пък които създават риск да възникне това заболяване? Има фактори, които трудно можем, т.е. не можем да променим. Това е женския пол, нали, те са, както казах, по-често при тях се случва. Европеидната раса е установено, че по-често хората страдат в сравнение с населението в Африка, възрастта и наследствеността. Наследствеността също оказва влияние за здравината на костите, но пък има и редица фактори от начина, свързани с начина на живот, които влияят върху здравината на костите. Това са, както казах, на първо място физическата активност, след това употребата на цигари и алкохол. Сложни са механизмите,
За цигарите е трудно да се каже защо и как пушачите са с по-рехави кости. Най-вероятно се нарушава микроциркулацията, защото пък костите, както знаете, те нямат собствени кръвоносни съдове. Има една съвсем малка мрежичка, която минава между надкостницата, нали, и самата кост, която кръвоснабдява, нали, една съвсем надкостницата. Самата кост в себе си, нали, има само пори, които чрез осмоза получават хранителни вещества. Така че е много важно финните малки кръвоносни съдове да бъдат в много добро състояние, за да може костта да бъде хранена по същия начин и с хрущялите, на съединителната тъкан, която покрива ставните повърхности. Нали, ставният хрущял също няма кръвоносни съдове, а се храни чрез синовиалната течност, нали, която е в ставите. Така че състоянието на кръвоносната система е много важно, нали, особено малките кръвоносни съдове, а пък цигарите увреждат, нали, на първо място точно тези малки кръвоносни съдове. Това е един от механизмите. Има и други механизми, но по принцип установено е, че употребата на цигари влошава състоянието на костите. Същото се отнася и за алкохола. Нали, там вече има дисбаланс на хормони, на витамини в организма. Също редица механизми се намесват, но хората, които, особено пък жените също, са доста по-чувствителни, защото пък там черния им дроб по по-различен начин преработва алкохола. Другото, което оказва влияние, е приема или синтезирането на достатъчно количество витамин D и нивото на калция в организма. Можем да добавим и нивото на витамин К. Значи калци, витамин D и витамин К. И другото, което не на последно място, това е оптималното тегло. Има значение, нали, наднорменото тегло, което уврежда ставите, но се оказва, че и поднорменото тегло, хората с поднормено тегло също имат сериозен проблем с състоянието на костната плътност. И това е свързано с недостатъчно градивни вещества, които да изградят едни здрави кости, нали, най-вече за белтъка става въпрос. Те са с поднормено тегло и това се оказва негативно влияние върху костната плътност, защото, както казах, нали, костта е изградена от две съставки. Нали, ние някакси, може би и аз, приоритет е било, нали, минералите, да имаме достатъчно калци, нали, витамини, но всичките, нали, минерали, витамини, нали, калция трябва да има върху какво да се отложи. Нали, трябва да имаме тази матричната структура, нали, колагена, който да формира, нали, тази структура и да може, нали, да се формира една здрава кост. Така че има значение и качеството на белтъка, който консумираме ежедневно. Аз ще добавя и хроничния стрес, като малко по-късно ще обясня механизма, защо хроничният стрес може да повлияе на състоянието на костта. Така, кои са рисковите групи, които трябва да изследват своята костна плътност? Това са жените под 60 годишна възраст, които обаче имат хормонални нарушения или имат вече установен ревматоиден артрит. И особено след менопауза също е задължително да бъде вече всяка година или да бъде проверявана костната плътност. След това в по-напреднала възраст, между 60 и 70 години, ако родителите са имали остеопороза, ако вече имат някаква нарушена подвижност, ако употребяват, нали, тютюневи изделия или ако имат диабет тип 1, защото той уврежда още от ранна възраст микроциркулацията в организма.
Ето тук са жените под 50 годишна възраст, за които казах, нали, може, ако се приемат някои медикаменти, свързани с алергия, астма, ревматологични или имунологични заболявания, както казах, това оказва влияние върху състоянието на коста. Просто наистина има редица медикаменти, които могат да влошат състоянието и да доведат до един минерален или хормонален дисбаланс. Защото, примерно, кортикостероидите, които се приемат и при алергия, при астма, при ревматологични състояния, тези кортикостероиди, това са хормони всъщност на стреса. Може би вече ще започнете да се досещате защо хроничният стрес оказва негативно влияние. Защото ние самите също синтезираме такива кортикостероиди. Кортизола си е естествен хормон в тялото, но при тези автоимунни заболявания той се внася отвън като медикамент в по-високи дози и това всъщност нарушава така състоянието на коста и хормоналния баланс. Друг вид хормонален баланс са жените, които страдат от заболявания на щитовидната жлеза, Хашимото, или ако вече по отношение на естрогените са приемали някакви медикаменти или контрацептиви. Също това е важно да знаят жените, да изследват по-рано своята костна плътност. И така всички жени над 70 и над 80, всъщност мъжете над 70 е също препоръчително да изследват костната си плътност. Така, какво включва диагностиката на остеопорозата? Лекарски прегледи, това изследване, за което ви казах, за остеодензитометрия с двойно енергийна рентгенова абсорбциометрия, защото това е изследване, което, нали, по-малко облъчва пациента. Нали, както казах, измерва се плътността на ломбалните прешлини и бедрената кост. Нали, това е най-точното изследване, като разбира се, правят се и параклинични изследвания с ниво на калций, витамин D, магнезий също трябва да се види, ниво на белтък. Нали, заедно с кръвната картина или ако има нужда и допълнително хормонални изследвания. Така, какви могат да бъдат симптомите, свързани с които да ни алармират, че има проблем с нашата костна плътност? Това е хронична тъпа, обаче не остра болка, тъпа болка в областта на гърба и кръста. Намаляване на ръст или промяна в стойката, това е така леко прегърбване напред, нали, всъщност показва, че се снишават телата на прешлените, нали, поради намаляване на костната плътност и компресия върху тях, и разбира се лесни фрактури. Това са, нали, основните симптоми, но има и допълнителни симптоми, индиректни, които по-рано бихме могли да проследим и да забележим. Това са нощните крампи, парадонтозата, т.е. коста, всички кости в тялото страдат, когато има остеопороза. Нали, костта на долната челюст започва да изтънява, ако ви се налага да ходите на зъболекар и ви правят нали, снимка на зъба, вашия зъболекар също би могъл да забележи, ако вашата долна челюст е по-рехава, с по-рехава костна плътност. Така, хроничната умора и тази кифоза, нали, това привеждане напред, за което ви казах. Значи, това са индиректните симптоми, които по-рано бихте могли да забележите и да обърнем внимание, за да направим съответните изследвания. Както казах, по отношение на костите, много е важно състоянието на гръбначния стълб. Аз казах, че
всъщност се получава едно снишаването тук на тялото на прешлините и гръбначният ни стълб е една много сложна структура, уникално направена, така че хем да създава една стабилност, нали, да поддържа тялото ни право. Като се замислите, всъщност това е, което ни държи изправени. Нали, всички останали кости, т.е. крайниците са всъщност закачени нали, с помощта на стави и се поддържат от гръбначния стълб. Така че е много важно да поддържаме и една здрава мускулатура, която да поддържа гръбнака и да имаме едни правилни извивки на гръбначния стълб. Това много зависи от това наистина дали отделяме достатъчно време да заздравяваме точно тези мускули. Това са едни малки мускулчета, които се захващат от единия прешлен към другия прешлен, нали, за да ги поддържат захванати. След това тук покрай гръбначния стълб отстрани, нали, се образува така една колона от мускулатура, която помага, нали, на гърба да стои изправен. Но това не са много големи мускули. Те, в смисъл, след това като обща маса наистина стават големи, но те са с малка дължина и малки коремчета и затова е важно, нали, да ги натоварваме равномерно, но редовно. Всъщност, както казах, въобще скелета има една опорна функция и има голямо значение теглото, което трябва да носи. Нали, и за да може да изпълнява тази опорна функция, нали, както един мост, тук има, нали, въжета, метални въжета, които поддържат конструкцията. В човешкото тяло те са еластични. Нали, това е мускулатурата и сухожилията. И е много важно да бъдат поддържани в добро състояние. Така че, моля вода. Ако може някой да ми донесе вода. Затова при пренатоварване всъщност страда гръбначния стълб, колената и тазобедрените стави. Това са най-засегнатите структури в човешкото тяло. Освен, както казах, остеопороза, ставите, тези стави и въобще всички стави в човешкото тяло, следващото най-разпространено заболяване, това е остеоартритът, което представлява едно хронично възпаление, което води до дегенеративни промени в всяка една от ставите на човешкото тяло може да бъде засегната, нали, да наруши подвижността в човешкото тяло, като всъщност причината е едно възпаление в ставния и лигаментарния апарат, нали, който поддържа целостта на тази структура. Много интересно, учените не могат да кажат, благодаря ти, защо следващите по честота са китките и малките ставички на ръцете. Те нямат носеща функция, нали, не са пренатоварени, нямат и кой знае каква мускулатура и не може да бъде намерен отговор защо. Всъщност, нали, възпалителните заболявания засягат малките стави на ръцете, но това е факт. Така, всъщност, както казах, една от причините е недостатъчното кръвоснабдяване на тези структури, което води до намаляване на синовиалната течност. Това е течността, която прави така, че тези две повърхности, нали, ставни повърхности, да не се трият една в друга, а създава една плавност и пластичност на движенията. Като основно правило, сега вече минаваме към практичната част, какво можем ние да направим и как да се справим с този проблем,
какво е важно. Всъщност, тук малко ще поговоря за тази структура на коста, както ви обещах, тъй като лечението на остеопорозата е един комплексен процес и е свързан с разбирането на точно този механизъм, защо с времето, нали, организма ни вече не може да поддържа и да изгражда едни здрави кости. Както казах, в коста има 3 вида клетки. Едните са тези, които изграждат коста, другите са, които почистват вече увредени тъкани. И има едни, които са като полицаи, наблюдатели, за да следят процеса дали протича правилно и нормално. Значи остеобласти се наричат клетките, които изграждат и създават постоянно нови клетки, които да, нали, било най-вече тази матрицата, която ви казах с колагена. Другите клетки са значи имаме остеобласти, остеокласти и остеоцити. Остеоцитите са тези, които наблюдават. Интересно е въобще как трудно е да се обясни всичките механизми и начини, чрез които тази кост, нали, знае кога трябва да започне да изгражда, нали, допълнително костна маса, кога трябва да спре, кога трябва да разгради, нали, и кога преценява, че определена клетка вече е увредена и трябва да бъде подменена. Това винаги ми е било много интересно и вълнуващо, но това е някакъв механизъм, който Господ е вложил. Ние успяваме да намерим отговор на някои от тези въпроси. Нали, примерно след фрактура, след травма, нали, веднага се активират остеобластите и започват, но не само тогава. През целия ни живот, в смисъл, за един месец, мисля, че беше 8% от нашите костни клетки се подменят и възстановяват. Тоест, през течение на целия ни живот нашите кости постоянно се обновяват. Не съм изчислявала да видя, но със сигурност, нали, ние си подменяме костната система до края на живота със сигурност. Тоест, като се родим, не оставаме с тези същите кости, докато нали, стигнем до 70 години. Така че това е един непрекъснат процес на обновяване. И сега ще спомена само още няколко интересни факта. За съжаление, остеобластите работят, изграждат, нали, определена кост, но, нали, както Янко каза, нали, не може да стане толкова бързо възстановяването. Минава примерно около месец, за да зарасне една фрактура. Обаче установено, че пък остеокластите, тези, които разрушават, те са 10 пъти по-бързи от тези, които създават. Тоест, процеса на разграждане, т.е. един остеокласт може да разруши за един ден това, което един остеобласт изгражда примерно за 10 дни. Така че, за съжаление, процеса на разграждане, ако се активира, е много по-бърз от процеса на изграждане и заздравяване на коста. Затова е много важно, според мен, освен да знаем какво да направим, за да подсилим коста, сега първо ще поговорим за това. И обикновено в медицината някакси се фокусираме основно върху този процес, какво да направим, за да подсилим изграждането. Нали, да пием достатъчно вода, нали, т.е. не вода, и водата е важна, нали, и тя е сложена. Това са следващите неща, с които ще се занимаваме. Какво можем да направим, за да подсилим коста. Но това, което всъщност открих, изучавайки Божието Слово и което по-малко се говори, е какво да направим, за да намалим разграждането. Но това ще бъде последната част. Нека първо да видим какво да направим, за да дадем възможност на костите да бъдат изграждани добре.
Важно е да имаме една висока физическа активност. Както казах, това помага на необходимите минерали да се отлагат върху костта и да я заздравяват. Обездвижването и на ставите, и на костите не влияе добре. Рационалното хранене, какво имам в предвид? Трябва да е балансирано, трябва да бъдат изключени подкиселяващите храни, които в повечето случаи са свързани с прекомерна употреба на млечни продукти, колкото и странно да звучи. Повечето ми пациенти казват, ама да, аз ям, нали, когато казват, че трябва да има балансирана диета, и те всички казват, ама да, аз ям много сирене и млечни продукти, нали, трябва да имам здрави кости. За съжаление, наистина това не е добро решение. Може би в някоя друга отделна тема ще поговорим за защо не трябва да прекаляваме с млечните и дори когато има възпаление на ставите, нали, не трябва напълно да се изключат. Така че рационалното хранене включва, след малко ще ги изборя, нали, кои са полезните храни за костите. Но това е основният принцип, да бъде алкална диетата с достатъчно вода и достатъчно пресни плодове и зеленчуци и, разбира се, достатъчно количество белтък. Казах, че това е градивният елемент. Редовно излагане на слънце, тъй като това е най-естественият начин в организма ни да се синтезира витамин D, като, нали, за да се изпълнява така функцията на витамин D за изграждане на костите, трябва да имаме един добър баланс между калций, К2 и витамин D. Така, всъщност от физическата активност, тези упражнения, които са така подходящи, ако човек има някаква остеопороза, разбира се, най-естествено е ходенето. Трябва да изминаваме, в смисъл поне половин час на ден, бързо ходене ще бъде дори напълно достатъчно, за да се поддържа добра костна плътност. Плуването, тъй като там имаме движение, но без натоварване на ставите, и карането на колело. В следобедните часове ще бъде малко по-подробни, свързани с това какво точно. Другото, което вече все по-рядко се практикува, това е градинарството. То натоварва равномерно всички стави, излагаме се на слънце и освен това имаме някакво удовлетворение от свършената работа и това, което успяваме да отгледаме и да произведем. Нали, както казах, слънчевата светлина, балансираното хранене. Казах, че нашия свят става все по-контрастен. Нали, страни, в които има недоимък и така, недостиг на необходимите хранителни вещества. Нали, там това е причината да имаме нарушена костна плътност заради недостатъчното хранене. Пък в съвременния свят, другата част, пък заради излишъка, преяждането, употребата на неподходящи храни, нали, напитки, много от напитките подкиселяват, особено кока-колата, извлича фосфора от костите, от организма, нарушава баланса, нали, тези бързи храни, които също са, нали, само повишават теглото, не дават достатъчно хранителни вещества. Тоест, вече тук имаме излишък пък от вредни неща, които също водят до дисбаланс и нарушен прием на важни хранителни вещества. Са причина отново в пък развитите общества да имаме остеопороза и хора с проблеми с костите. Така че и в двата случая, нали, имаме проблем. Ние трябва да намерим, нали, баланса между това и да знаем, че, нали, прекалената употреба на местните продукти също е проблем и така не води до здрави кости. Така, консумацията на, както казах, растителните храни е
по-добрия вариант. След обеда ще се спрем тъй като времето напредва, по-обстойно на този въпрос. Както казах отново, поддържането на оптимално тегло, пиенето на достатъчна вода и другото, което е почивката. Значи има значение колко време нашето тяло си почива. Нали, съня е важен, нали, на първо място ние казваме, че той е важен за мозъка, за да може мозъка да се възстанови, но не само. Това е времето, в което се възстановяват и костите и ставите и също се отделят определени хормони и по време на съня, които помагат да бъдат възстановени ставите и костите. Но какво още? Какво още? Както казах, това е частта свързана с физическото ни здраве. Какво още има, което може би не сме обръщали до сега внимание, което може да повлияе на нашето здравословно състояние? Ще цитирам един стих. Ако много от вас го познава този стих: веселото сърце е благотворно лекарство, а унилият дух изсушава костите. Това е записано в Притчи, в Библията, 17 глава, 22 стих. И може би сега разбирате защо избрах да ви в началото на темата да започна с Норман Канзас, който с мехотерапия успя да възстанови състоянието на своите кости. Не знам дали Библията е било това, което го е провокирало да изпробва това лекарство, или по друг начин е открил лечебната сила на доброто настроение и смеха. Но важното е, че този метод наистина работи и състоянието на духа оказва влияние върху състоянието на костите. И така, работейки върху тази тема, отново започнах да си чета стиховете в Библията, в които се говори за състоянието на костите. И ще ви представя един библейски герой. Сещате ли се за кой ще ви говоря? Който е преживял, нали, голяма драма, голям стрес и голямо притеснение, което, нали, увреди неговото здраве. Като че ли досега не съм обръщала внимание, че неговата болест е била свързана и с костите. Всъщност това е, което този диалог, който се случва извън кадър и казва, записано е в Йов 2 глава 5 стих: но простри сега ръката си, да се допри до костите му и до месата му и той ще те похули в лице. И това всъщност се случва, той наистина се разболява. Йов се разболява и това вече са думи на самия Йов: ужас ме обзе и трепет и разтърси всичките ми кости. В случая използвам тези цитати и още няколко цитата ще дам, за да видим, че в Библията, когато се говори за състоянието на костите, то е тясно свързано всъщност с емоционалното състояние на човека. Никъде в Библията не се говори за това, аз и друг път съм казвала, но някак си фокуса на здравето е свързан по-скоро с духовните преживявания на човека, емоционалното състояние и какво всъщност правим. Така че това ми помогна да разбера, че има още един фактор, за който малко се говори в медицинските среди, който влияе върху състоянието на костите. Именно това е точно силния стрес и негативното настроение, лошото настроение, депресията, тъгата и негативните преживявания. Ето още един стих. Така че душата ми предпочита, нали, да умре и смърт, а не тия мои кости.
След това по-късно Йов продължава да говори за своето страдание. Казва: кожата ми почерня над мен и костите ми изгоряха от огън. Явно имало наистина някакво сериозно възпаление, но другото, което нали, го е явно сломило, са били тези трудни моменти, които той преживява в семейството си, нали, загубата на децата си и невъзможността, нали, да намери отговор на много важни въпроси, свързани с смисъла на живота и така. Къде е Бог в цялата тази ситуация, когато той страда. Все такива сериозни проблеми и въпроси може, нали, да си прочетете и да си припомните какво казва, нали, цялата история на Йов. Но идеята е, че всъщност неговото влошено здраве е тясно свързано с това влошено емоционално състояние, тези негативни емоции. И от друга страна има и доста стихове в Библията, които говорят за това как пък обратното, спокойствието, радостта могат да помогнат състоянието на костите да се подобри. Значи ето няколко стиха, отново в Притчи. Другата книга в Библията, за която много се говори за костите и за здравето на костите, е книгата Притчи. Тихото сърце е живот на тялото, а разяреността, т.е. гнева, е гнилост на костите. По време на гняв се отделят много негативни хормони, които явно повлияват на състоянието на костите. Другият стих е: светъл поглед весели сърцето и добри вести угояват костите, т.е. заздравяват костите. Нали, добрите думи и доброто настроение. И отново този стих: веселото сърце е благотворно лекарство, унилият дух изушава костите. Тоест за състоянието на костите има значение какви са нашите взаимоотношения с другите, дали ние сме нали, удовлетворени от това, което вършим. И всъщност аз успях да си отговоря на въпроса: кое активира остеокластите, т.е. тези клетки чистачи. Всъщност се оказва, че те са много тясно свързани с надбъбръчната жлеза, която отделя хормоните на стреса, и тяхната активност е свързана с нашето психоемоционално състояние. Тоест ние може да се храним добре, може да спортуваме и въпреки това, ако преобладава стреса, негативните емоции, тези остеокласти разрушават 10 пъти по-бързо работата на добрите, на остеобластите, и всъщност костите могат да се разрушат много по-бързо, което всъщност ми показва, че за пореден път, че ние не сме само тяло и нали, не е достатъчно да обръщаме внимание само на това дали сме се наспали и наяли, и така малко грубо звучи, но всъщност много голямо значение е какво е състоянието на ума, какви са взаимоотношенията ни, и Бог не случайно ни е направил социални същества. Нали, ние, за съжаление, си влияем и за добро, и за лошо. Нали, можем да си помогнем да бъдем здрави, а пък можем и нали, когато някой се държи лошо с нас, ядосва ни постоянно или позволим да ни ядосват постоянно, нали, това да се отразява пагубно на нашето здравословно състояние. И както Библията, още един стих ни казва: духът е, който дава живот, плътта нищо не ползва. Тоест много е важно ние да разберем кои са така духовните истини, които ни помагат да се изграждаме като едни уравновесени личности, които да успяват да се справят с кризите в живота, с негативните неща, които ни се случват и с които се сблъскваме. И да се опитаме
да бъдем внимателни в нашите взаимоотношения един към друг. Както казах, нали, ето още един стих от притчите: благите думи са медена пита, сладост на душата и здраве на костите. Тоест с една блага дума ние можем много да помогнем на човека до нас да се чувства добре и да помогнем той да бъде по-здрав, колкото и странно да звучи. И ще завърша с още един стих, в който в крайна сметка ние знаем, че нашата утеха, нашето насърчение, ние можем да го намерим в тази невероятна книга Библията. Там има страхотни обещания, с които ние можем да храним ума си всеки ден и чрез тези обещания ние да минаваме през трудностите и да знаем, че всъщност дори да няма някой до нас човек, който да ни каже добра дума, винаги можем да отворим тази книга и там да намерим утеха. Има страхотни обещания. Ще завърша с едно такова обещание в книгата на пророк Исаия, защото така казва Господ: ето ще простирам към нея мир като река. Има предвид Божия народ, Ерусалим или Ерусалимската дъщеря. Те са образи на Божията грижа, специална грижа към Неговия народ. Ще простирам мир към тях, мир като река, мога да кажа, и славата на народите като прелял поток. Тогава ще се насучите, ще бъдете носени на обятия, ще бъдете галени на колена. Както един, когото утешава майка му, така аз ще ви утеша и ще се утешите в Ерусалим. Тук е представен образа на една грижовна майка, нали, която прегръща, носи детето си, нали, и го обгрижва по най-добрия начин. Може би това е, нали, състоянието, в което детето се чувства най-добре в майчините обятия. Господ иска да сравни себе си с една такава грижовна майка и да ни даде утехата, от която се нуждаем. И ще видите това и сърцето ви ще се зарадва и костите ви ще виреят като зелена трева. И ще се познае, че ръката на Господа е за слугите му, а гневът му против враговете му. Това е едно обещание, нали, че Бог ще удовлетвори тази наша нужда от утеха, насърчение, грижа, от която се нуждаем, за да можем да бъдем здрави. И така, според моето пожелание е всички да успеем да намерим пътя към това да имаме едно балансирано здравословно състояние, да имаме здрави кости и да успяваме да се движим без болка. За повече подробности заповядайте и на втората част след обед, където ще можем да проведем и една дискусия. Всеки един от вас да зададе и въпросите си или да минем към малко по-практични неща, като вече имаме цялата картина, кое влияе на състоянието на костите и какво можем да направим по въпроса. Благодаря ви за вниманието.